То ще плаче. Плаче. Има кръв. Няма. Има тука. Не се е отраскал. Стел, как ти изглежда? Много красиво. Погледни насам. Ох, че сладичък. Хубаво, не такива физиономии. Снимка. Стел. Що никой не го пипа? Еми, защото е бивинцила си баба. Това е И много кога ще бъде вкъщи? след няколко дена. Събота. След много дена. Виждаш ли му? Ръчичките, какви мънички ръчички има, нюсленчи. Прозела се, виждаш? Не, плаче. Вижте Тази ли, муцка е същата като твоята. като твоите наследници, аз точно това ще да казвам.